е много интересно. Къде си момчето? Ето бекстейджа, вижте бекстейдж. Какво е готвил. Румен Бафов ще ни посреща. Благодаря, ще получиш точка за това. Да, да, да. Смочето се сложила кафе алпото тази вечер. Юлиан, много добре изглежда. Ние говорихме. Да, да сме в тон. Супер. Айде. Продължаваме напред. Trouble Green.